Здравейте, дами и господа, включваме се от турнира по Петя Ботев 19-12, звездата на Тима Тодор Недерев и всички останали, които са днес на първото занимание за новата година. Бяхте преди малко домакина храна, Георги Чакъров, писна менчето, Събеда, Вензаните, Вода на Канарите, Жилто Черните, нещо други. Що сега пак гледаш така, не мога да разбера? Супер, яка съм. Вот это вот, что вы приносите.